Така, его. А, егото е може би нещо, което ме е спирало във всяка една сфера от живота и ме е проваляло постоянно. Изключително много мразя егото си и чак сега разбирам реално какъв е бил целият проблем с мен. Понеже до много скоро не знаех реално какво означава самата дума. Оказва се, че его не е това да си самовлюбен или някаква такава глупост, да си самонадеян или арогантен. Това просто е разговорният смисъл на думата. В философския смисъл, егото е нещо много по-дълбоко. То е едно цялата ментална конструкция, която имаш за себе си. Тоест, егото са всички твои мисли, преживявания и вярвания за теб самия. То е аза. В миг, в който кажеш, аз съм умен, аз не мога да готвя, аз се казвам Иван. Всичко това е его. То е всичко, което отделя се едно мен самия от всичко друго. Нали, малко е трудно да се обясни, но идеята ми е, че е много зле. И сега ще обясня защо. Като бях малък, може и 5-6 клас, не знам кой, някой ми беше казал, че съм добър ученик. Мисля, че някой учител просто е така го беше споменал. И поради някаква причина аз го приех изключително навътре, на сърце. И си казах, да, може би наистина съм добър ученик. И почна да се определям с това. Но малкото ми детско мозъче не разбираше, че точно тогава съм клъвнал в кукичката на егото. Последвал съм сиренцето към капана. Нали? Понеже в продължение на следващите, може би 2 години, всеки път като получа лоша оценка, усещах това остро вътрешно плътно напрежение около гърдите. С едно тази тревожност и даже близко до паника, която ме обхващаше. И не разбирах защо. Не е смисъл, мислех си, че е заради лоши успех, нали, нормално. Но не, въобще не е било заради тъпи успех. Нещо много по-дълбоко. И чак сега го разбирам. Било е, понеже като получа лоша оценка и в същото време като се определям като добър ученик, тази лоша оценка не е било нападка към успеха, а била директна атака срещу цялата ми идентичност и целият начин, по който се възприемам. Все едно, понеже се пробвам да поддържам този имидж и съм си поставил този етикет като добър ученик и се пробвам да поддържам имиджа на добър ученик пред моите родители, учители и така нататък. В мига, в който каквото и да е атакува този имидж и тази представа за самия мен, тялото се свива и подсъзнателно се паникьосвах и не знаех защо. Чак сега разбирам след приблизително 10 години истинската причина. Което е отвратително. Нали, мога да дам друг пример, да кажем, че си изградил тази представа за себе си, че може да разсмиваш хората. И повечето ти приятелите знаят по този начин, нали, като са едно забавния, както и да е. В мига, в който някой ти каже, че хуморът ти не става, това, нали, поне теоретично това би трябвало изключително много да те нарани. Понеже той не напада хумора ти, а директно атакува отново цялата представа, която имаш за теб самия. И точно това е капана на егото. Че всяка вяра, която имаш за теб и всеки етикет, който си поставил или който някой друг ти е поставил, в мига, в който бъде засегнат, се свиваш. И това е цялата илюзия на егото. Понеже най-малкото аз не съм нищо от това. В смисъл, всички сме доста над егото си. Много повече от егото си, но това е друга тема за видеото. Цялата ми идея е, че живеем в тези илюзии, че трябва да се придържаме към тези етикети, които ние самите или обществото или приятелите ни поставят. А това дори не е вярно.
И в мига, в който разбрах тази концепция, успях постепенно да се освобода от етикетите, които имах за себе си. Да. Но съм малко раздразен в момента. Понеже ако тази 5-минутна информация я знаех преди 5-6-7 години, щеше ми спести доста. Но нищо. Да, като цяло егото не е това да си самовлюбен и е цялата представа за себе си. За теб самия по-скоро, нали? И може... И често може да е грешна. Или абсолютно невярна.